Проектът «Щастливи деца, бъдещи STEM иноватори и изследователи» с продължителност 2 години. Участници в проекта са 4 държави – България, Италия, Полша и Турция. Домакин на първата от 4-те визити е детска градина Русалка, която е и координатор на проекта. Гости и домакини участваха в работна среща, която се проведе в общинска администрация. Позволете ми от името на кмета на общината доктор Цветан Ценков да ви приветствам, добре дошли в нашия град, да ви пожелая ползотворно сътрудничество с нашите колеги, които съм убеден, че ще направят всичко, което зависи от тях, за едни добри дела в нашата обща сфера на интереси. Смятам, че градът е прекрасен, че има какво да видите и има какво да разкажете за нас, когато се върнете по вашите родни места. А проектите по Еразъм Плюс дават възможност на бенефициентите да реализират съвместно неформална програма за обучение, семинари, упражнения, дебати, ролеви игри, симулации и други, припомни началникът на Регионалното управление на образованието Веселка Асенова. Уважавам хората, които работят по Еразъм проекти, защото това е един от начините човек да научи повече за различни страни, за различни начини на преподаване и за различни методи, свързани с образованието, което ние правим, участвайки във всички тези проекти, които знаем са изключително важни за Министерството на образованието и науката. Вярвам, че ще прекарате наистина няколко красиви и спокойни дни в град Видин. Запознайте се с нашата образователна система. В детските градини в град Видин е твърде хубаво. Хубаво е в детската градина. Ние работим и по такава национална програма и се насладете на забележителностите на Видин. Видин е един прекрасен град. Добре дошли още веднъж. На срещата бяха обсъдени перспективите на STEM подхода за развиване на комплексни умения, като творчество, критично мислене, работа в екип и разрешаване на педагогически ситуации. Основната цел е развиване на STEM умения от децата в предучилищна възраст чрез изграждане на иновативна творческа среда. Няма да крия, че детска градина Русалка е с изключително добра практика в STEM образованието, която се дължи и на спечеления проект по национална програма «Хубаво е в детската градина», чрез която национална програма ние успяхме да изградим два STEM центъра в двете основни сгради на детската градина и да продължим с експериментирането заедно с децата и да приложим STEM образованието в предучилищна възраст, което преди 10 години беше само мечта. Сега имаме условията, имаме желанието, имаме идеите, а сега вече имаме и партньорите, с които можем да споделим нашите умения, нашите знания и най-вече практиките. Общият размер на средствата по проекта са 60 000 евро, безвъзмездна помощ, финансирани от Европейския съюз, които са предвидени за осъществяване на мобилности и оборудване на STEM центрове на участващите детски градини.